Здравейте, пичо, аз съм Shadow Hex и както виждате, what the fuck, защо те кикна? Стана щоинг. Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате, днес играем GTA 5 онлайн с физенцето. Ало. И ще се разцепим, ще играем Sticky Bomb vs Insurgent и един отбор ще бъде с човек по-малко, но... Дано не съм от тия с по-малкото, така че да видим сега какво ще стане. Това звучи като тежка, тежка скърмазия. Тежко гърмене. Надушвам. Мале, ама ще е хубаво, ако заради скоро. О, да, определено. Така, ние с GTX добре. Сме доста добре. Ами, аз съм 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 човек. Добре, аз съм с повечето. Ами, ти си набутан, съжалявам. Ами, в такъв случай ще сложа бетня, $1000, защото... То е аз така. Ние 4000, вие 0 за са. Найс, найс. А, 500, уху. Виж ма какъв съм скамас между другото. Къде си? Златната джанта. Къде бе? С една шапка. Мяза малко на слаби. Оле, това! Найс! Ти един от костюмите, човек. Аз имам бас яките ръкави, човек съм си направил татута. Леопардови гащи. Добре, вие сте с стики бомбите, ние сме с инсърджантите. Айде, събирай стики бомбни. Тук айде, някой ме падна. Не, не. Физе, плиз, прими по карта. Аз не взех нито една стики бомба. Yes, бе. Така. Пичове! I'm coming! Айде, това направо помнях. Ле-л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 е. Самоубийци! Алахо! Само стремих човек, стана тежко и ляхо. Мале, горе стана манджа с грозда човек. Ама вие много лесно измряхте, бе. Пак бар. Е. Отка падна някъде. Слава ракия сте, смляхме ви. Колко секунди това продължи? Живи ли сте, бе? Опа, приключихте. Май не. Май бързо, бързо. На играта и стана нещо, променя се и зарежда точно 5691 години. О, да, просто. GTA е играта, от която мога да умреш от чакане. Моля, оставете ми бомба! Червен инсърджент, ня, готов ли си? Стиете ми бомба! Бомбо, бомбо, бомбо! Офи, взе това ти ли си? Бомбо, не! Офи, взе! Искаш ли да умреш? Не ме очиста, направих ле-ле-ле-ле. Добре, скачам! Оле! Ти ми се врата на човек. Как се случва това, не знае. Добре, тук сега ще ви изтрепем, вие какво си мислите, а? А! А! Не! Жив съм! Yes! Първо и всички после задаваме въпроси. Това е нашия план на действие. Жив съм, бе! А! Ще за малко мачо да издам багажа. Жив си, бе! Не! Еми, издарвам го! Си жив. Вили, че ме смаза! На земята. Искам на земята! Страх ма. Искам на земята бомби! Айде! Сега гледай да си вземеш бомбички! И лахо! Рундовете са един на един! Да. Той тук между другото е много трудно. Самата, не знам как се нарече. Бомбичките, стики бомб. Да, да. Самите джихадисти да спечеля, да си го кажем. Апа, един, един... What? Той стъпи на земята и не умре! А, добре, умре. Ой, виждам те. I'm coming! Oh, fuck, fail. О, не, какво стана, някакъв падна пред мен. Газят ме, майко, бесят ме. Добре, задържахте се, но да видим за... до кога. Айде, айде. Не, паднах. Найс. Охо, то ги смля. Айде, не. Какво стара тук е някаква чипка падна върху мене. О, не. Айде, беге монстрата с мачка. Човек. Поех броня в гърба и това е. Ау, добре, а, че не е било пей. Друго. Не, резко намаляхме пак. Резко, резко. Ще се кача ли? Господин Димитри. Димитри. Аз твърде много се засилвам. О, то не си. Камните цуа сайти! Уху! Мале, моля! Найс! Ама и така е, просто сме много хора, затова е така, иначе пак е трудно. Червен инсърджент! Мале, мале, не, мале! О, как ме бута ток, боже, боже, боже! Айде!
Айде! Аз това май губих! Това май губих! Не! Физе! Това е голяма грешка от моя страна. Ай, умри, бе! Умре! Yes! Май ви бихме! На барбекю, човек. Още малко останаха от вашите. Аз имам оправдание. Ох, пичме ме, бутай! Ние спим по-малко. Мале, заклещиха ме! О! О, той се зелени и съпят, как ще да обутне. Леле, мале, минаха ми точно до главата, помощ! Help me, bitches! Ох, тука стана напечено. Идва. О, два са. Идва. Тътва край. Полят не майко, гърмят ме, ще има сега. Не! Yes! Не! Fuck! Fuck! Спарах си! Тежко ще избуска. Време за Штоинг. Готов ли си да бъдеш взривен? Колкото беше смазан предния рунд. Е, смазване може, ама гръмва, не ми се верва. Е, сега като ви скоча! Айде, време е да изпробваме новите скамазни бомби. О, не, защо съм такъв, защо съм такъв? Аз направих салто направо. Фак. О, фак ли при мене? Не! Помощ, фак! Фак. О, добре, направих вас и фейла. Не знае къде съм, защо? Летя джипки на ляво и на дясно. Колко старате? Вие сте трима само. О, физенцето е живо! Кац, че главата, човек. Идвам, физенце, идвам за теб! За мен? Идвам! Ох, много лепо скочи. Еба си фейла! Че не се получи нещо много. Един лесна. Леле. Останахте два анца. Айде, гърми. Бум. Леле, мале! То как взривиха във въздуха, много епично стана. И той съм аз! Мале. Не, разкарай ги! Оле боже! Мале, добре че! Ако беше хвърли още една, можех да фърля боба. Колко пъти ще го кажа това? Този път се справя значително по-добре между другото. Сега някой да ми каса на главата, нали? О, не. Кой падна така, бе? Айде, остана физенцето! Изяще тази риба! Откъде? Как, защо, откъде, отляво надясно? Не. Това не ми харесва изобщо между другото. Хвали тя рибката! Златната рибка! Айде! Ей са! Само гледай как се раздавам! Ама защо ме спалва най-отдалеч? Фак! Добре, този път няма да вземам червената кулица, тя не ми носи късмет, ще взема... Гей са! Може да скача пред някой. Може, ама не е добра идея. Не, аз съм много зле! Много се раздавам! Шит! Защо? Фейл! И това трябва да е GG? Зависи как го е настроил тоя. Яви ме. Край. Пъла са, брат! Наспяхте. Мачуинър! Айде, бачки, пъстотачки, я да видиме. У, 26 хилки. Джобче за евра, човек, с 22 хиляди. Почти 199 ранг съм. Даже и аз стигнах ранг Ерион. Найс. Много добра игра. Ей, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало и да искате да правим още с висето. Ако е така, мога да чукнете един палец, да оставите по ни коментар и да се абонирате за нашите канали. Линк към него ще сложим долу в описанието. И това ще бъде всичко от нас. Бабай!